Здравейте хора, днес пък ще играем на една не толкова известна игра. Пък ще играем. Не знам, много са приятни тия игри. Ако искате да си покажа лицето, знам, много е смешно да го казвам. Напишете ли защо искате да си покажа лицето. Или не. Между другото, скоро може да снимаме и влогове. Знам, че не съм качвал 2 месеца, ама просто ми писна това, че искате. Значи, искате ли да разкажем от училище или не? Ничего. Някакво. Ако знаете какви драми има, ако искате, пишете. И ще такова. И ще казвам драми. Вас и покатия са. Аз като цяло ще питам как ми. Как се? Как мога да снимам и да... Сега ще снимам главно с вратовчета. Ще снимам като цяло с вратовчета. Влоговете ще са събота и неделя. Клиповете не знам кога ще са. Клиповете когато. Не знам кога. Не искам като цяло. Не знам дали ще е често. Много готино така да снимаш. Или ще снимам с вратовчет ми. Как ги там е... Аз съм вратар да спикс. Не мога да ложа, брат. Много е тело нещо ложенето. За мен. Много е трудно. Не е много. Аз много се дразня, като трябва да се ложим и като играе на ложенка. Така беше мен. За мен това е много сладно. Футбола на мен до някъде не харесва. Харесва не само да съм вратар. Да съм нещо друго не ми харесва. Харесва ми само да съм вратар. Да. Тя с това клипче да събере някакви харесвания, което хареса много му благодаря. Той е жив и здрав. Разкурав на този ден с мен, бизнес да се издаде. Пишете другия път на каква игра да играе. Minecraft, Clash Royale или една с кули. С кулите, Clash Royale или
или на Майнкрафт. Скоро може да снимам от лаптоп. Да. Което? Ама ще мога да снимам на лаптопа само на Майнкрафт. Леличка. Това е Рускина. Прилича на Рускина. Леличка, пеличка. И это има пиличка. Какво правиш, леличка? Кукеличка. Какво правиш, лелички? Да не чакаш мъжинци. Скинчка. Скинчка. Не знам защо го казвам. Като цяло да, може да има. Не, скетчове няма да има. Или искате ли да я пак на тази игра? Като цяло ние днеска... О, чекай. Тега е много успокояващо. Има за такива нервни колко. Аз съм такъв. Вече не съм. Айде. С шапка ще искаш да под 3 милиона. Зато ясно да. Между другото, ще взема и хамстер. Може би ще взема хамстер. И един самолет с дистанционно. Хамстера може мама да ми купи. Но самолета с дистанционно. Аз ще го купя. Що не мога да взема, бе? Защо не мога да Защо ето не мога да взема? Това си.
Падне. Аз ще спирам, защото не знам, май ми спи. Чао.